got a 10 seconds. Христо Сичков е 1-0 за България. Първи гол на нашия отбор в шампионата в Съединените Американски щати. Бурна радост по трибуните. Виждате как родният присъд рекомбинира двамата. Сичков ще центрира. Коста Динов в последният миг. Топката беше изчистена. С номер 12. Ето ги нашия тренерски щаб. Остро центриране. Сир Раков се размина. Янков. А сега изстрел на Хоки центриране. Всичко в единоборство с Марагос. Пет за български отбор. Нямаше никакво съприкосновение между явно са заразени от просто буди смяк сред част. Резултат да се успокоим след почивката и първа по-сериозна опасност след центрирането. Махлес нанесе този удар. Иски сигнал и така след първите 45 минути България води срещу Гърция с 1-0 след гола на всичко в четвъртата минута. Гол постигнат от 11 метров наказателен удар, след като нашите осъществиха една чудесна контраатака. Последва центриране и гръцки защитник, за да блокира Трифон Иванов. Игра с ръка. Хусейн беше близо, беше категоричен. Туспа и така след по-добра игра на български отбор. На стадион Soldier Field в Чикаго водим. Много добре намери Лечков, а сега Костадинов имаше чудесната възможност да простреля Аманотидис. А сега Сираков, да видим какво ще направи. И втора дуска за български отбор. След като Янис Калидзакис, той на нашия централен нападател, втора дуска за българския отбор. Минутата е 50. Сичков и 2-0 за България в 55-та минута. Втора дуспа за българския опор. Втора дуспа изпълнена по чудесен начин от Христо Сичков. Първата победа на българския отбор на финал и на световно първенство ще стане факт. Ето и втората стана в Гръц. Лечков изведе на очи, в очи срещу Аманотидис и 3-0 за чудесна комбинация между Янков и Лечков. 3-0 за български отбор. Е дали преди този матч и най-големите оптимисти сред
според нас са вярвали в такъв категоричен успех. 3-0, 3-0, 20 минути преди края на срещата. Вили Сираков. Талъков, много добро изпълнение и чудесна проява на Аманотидис. Овации за Марагов. И Макъв се извиси за въздуха, но стреля право в ръцете на Боби Михайлов. Ще напусне Цанко Цветанов. На негово място в игра с номер 16. Лъко вратите отзад. Много добър удар. Кофилев, по диагонала от Цита удар. И това примерено загубата. Сега на този двобой. Гостриен чужбина. Сега един неприятен момент от Михайлов и шанс за нашия вратар. За главата се държи Димитриадис. Това беше най-сериозният резултат, като 3-0 е могъл да бъде променен. Още една сериозна опасност пред нашата врата Димитриадис. И 4-0 за България, 4-0 в 90-та минута. Голмайстор е Даниел Боримиров, по изключителна заслуга има и Христо Стоичков. Изключителна радост по трибуните, всички българи са възторжени, виждате озарените им от щасти. 4-0 за България, мечтали сме, поедвали сме също и към вратаря Михайлов. И вратаря Михайлов е играча, който за последен път ритна топката в този мач. България-Гърция 4-0. След два чудесни гола на Стоичков в четвъртата и в 55-та минута, когато успя да реализира наказателни удари. Лечко в 68-та минута увеличи на 3-0, а Боремиров в последната минута на този мач в 90-та.